И последно, много интересни въпроси с маймунската шарка. Тук лекарите сигурно биха могли много повече да кажат за мен, но това, което аз успях да прочета, е, че един от стандартните начини за предаване на това заболяване е хомосексуален контакт между мъже. И сега тук възниква въпрос. Добре, ние сме окей с ваксините. Не искаме да има маймунска шарка. Не е ли редно да приемем един закон, всички хомосексуални мъже да бъдат така добри в двуседмичен срок да се регистрират и след това да ги вакцинираме? Как мислите? Защо за COVID да, за шарка не?